не върви. Днеска започваме нашата работа. В продължение на 10-15 дни вие ще чуете най-важните неща, които са изключителни за вашето здраве. Може да знаем много неща, да сме прочели много книги, да имаме няколко висше образование, обаче не знаем най-важното, това, което трябва да знаем за своето собствено тяло, за тази изключително умна биологична система, която имаме и която е ценна с това, че може сама да се лекува, сама да се самовъзстановява. Стига, разбира се, ние да ни пречим. В продължение на следващите няколко дни аз ще ви разкажа за видовете гладувания, ще ви разкажа за ефекта при различните хора, слаби, пълни, много болни, с много лекарства, хора, които се считат абсолютно за здрави. Ще ви разкажа за праната и делта уейвсъня, за дебелото черво с любов, за мигрената, за високото кръвно налягане и последствията от дългогодишното високо кръвно налягане, за ракът и можем ли ние сами да направим нещо, за да нямаме рак. А когато вече сме преживели този ужас, какво можем да направим, за да не се появят метастази? Зависи ли това от нас или изцяло трябва да се доверим на лекарства, химиотерапия, операции и така нататък? Ще ви разкажа за храненето, което може да ви направи стари, болни и грозни, и за това хранене, което може да ви направи по-млади, по-стройни, по-красиви, с по-голямо самочувствие. Можем ли така да се храним и така да живеем, че да бъдем щастливи през по-голямата част от дните, които ни остават в нашия живот? Ето тези неща ще говорим от сега нататък, в следващите дни. И аз мисля, че ако не решите, че вие всичко знаете, че вие всичко сте прочели, че няма някой, който да ви каже нещо допълнително, ще сбъркате. Най-важното, за което сте тука и за което си е заслужавало да дойдете, са тези неща, които ние сутрин ще си казваме и вечер преди филмчетата. Всеки може вкъщи да направи плодове, чай и мед. Всеки може да пие дистилирана вода в продължение на няколко дни и после по-бързо или по-бавно, по-правилно или по-неправилно да направи едно захранване. Но това, което тука ще чуете, това, което ще споделите с другите, които са били тука няколко пъти, няма къде да го направите. Това, което аз ще ви разкажа, е важно не защото аз ви го казвам. Аз съм един най-обикновен човек като вас, който обаче е минал през мъките, през страданието, през тревогите, през това, че му остават много малко месеци или година да живее още. И тогава вече, разбирайки някои важни неща, е обърнал точно обратно на това, което до тогава е правил, това, което прави в живота си. Като лекар, който е работил 23 години по методите на официално приетата медицина, на лекарствено-операционната медицина, която сега властва в света, аз съм набрала много опит, много клиничен опит, много опит с много пациенти. А след това вече, лекувайки една година себе си под тези методи на природосъобразната медицина, виждайки страхотния ефект върху себе си и върху всички мои приятели, които решиха, че ще пробват заедно с мен, аз реших, че от сега нататък ще работя само по този начин, само ще лекувам пациентите си чрез натурални природни методи. По методите на природосъобразната медицина, то е съобразено с природата, с не да се борим с природата и да вървим срещу нея, а заедно с нея да се мъчим да станем по-здрави, по-млади, по-стройни, по-красиви и, разбира се, във всички случаи по-щастливи. Натрупвайки опит с много хиляди хора, които досега съм лекувала, преди няколко дни те станаха 20 хиляди. От май 1993 година до октомври 2002 година 20 хиляди души от България и от много други страни ми се довериха. Една голяма част от тях намериха своя път към здравето. Разбира се, не всички. Има много хора, които идват, стоят няколко дни и казват, абе то това не е за мене. Аз знам главното. Яш, пи и си носи новите дрехи.
Но много повече са тези, които ми се довериха, които, правейки тази програма, изведнъж разбраха, че тук е истината. Почти 90% от хората, които идват, след като са направили едно или няколко дълги разтоварвания и са си променили начинът на хранене, на живот, на отношение към нещата в живота, ми казва: доктор Емилова, абсолютно не съм ти вярвала, като дойдох. И се казвам: глупости разказва тази жена. Как може такива неща да станат? Ами че това е такава наука, която съществува, медицинска наука. Толкова много години, десетки години, няма стотици години, но десетки години, много изследвания научни са правени, много лекарства са прилагани, операции са правени и така нататък. И тя сега ще ми казва, че се лекува тази или онази болест, за която официалната медицина казва, че не се лекува, но могат да се потискат симптомите до някой си време. Но сега знам, докторке, че си права. Знам, че не си ми излагала. Много се надявам повечето от вас да ми кажат същото, когато дойдат на следващите контролни прегледи. Сигурна съм, че ще е така. Всичко зависи от това дали вие наистина сте разбрали за какво става въпрос. Дали съм успяла да ви убедя, че така трябва да правите. Много колеги казват: да, верно, аз съм чел разни книжки, смятам, че това е така. Но пациентите не слушат това, което им казвам, и не правят каквото аз съм им казал. Моята главна заслуга, предполагаме, не знам как става, какво имам в себе си и може би защото аз лично съм безкрайно убедена, че мога да помогна на този, на който съм казала, че мога. Не на всеки мога да помогна. Но когато съм казала, съм убедена и явно тази моя убеденост се предавам на вас. И успявам да ви убедя да разберете, че най-важното е какво едете и какъв начин на живот водите. И поради тази причина имам успехи в лечението на много болести, които са обявени за нелечими. Никаква заслуга лична, за да се излекуват тези болести. Никаква. Тя просто природата сама лекува организма, тогава когато вие му давате шанс. Аз съм човека, който ви казва по най-добрия начин, по който може да го направите, а най-голямата ми заслуга е, че успявам да ви убедя да го направите. Днеска ще говорим за видовите гладувания, как да гладуват слабите, как да гладуват пълните хора с много килограми излишни, децата. Защо се получава ефект, когато правим едно и също, а лекуваме различни болести? На пръв поглед изглежда нелогично това, че всички правите едно и също. Пиете чай с мед, ядете плодове, пиете сок фреш от плодове или зеленчуци и при един се лекуват кистите на яичника, при друг се лекува увеличението на простатната жлеза или аденом на простатната жлеза, при друг пациент се лекуват кисти на яичниците, някой успява, всички, разбира се, които го направят, успяват да излекуват високото си кръвно налягане, т.е. те имат вече след това, години наред, докато спазват този режим, имат нормално кръвно налягане, без да пият нито едно хапче за това. При някои пристъпите от гръдна жаба постепенно намаляват, стават вече по-краткотрайни и се явяват при по-големи физически усилия. А ако продължава този човек да се храни правилно и да спазва определени разтоварващи режими, през определен период от време, накрая пристъпите изчезват. При следващия пациент високият му холестерол става нормален. Триглицеридите от много високи стойности стават нормални. При друг се лекува мигрената. Може да се излекува тежък хроничен запек. Може да излекуваме чести бронхити, бронхопневмония и често боледуване от гнойна ангина, от катарална ангина. Можем да излекуваме третата сливица при децата, тя може да претърпи обратно развитие и полека-лека да намалее, да намалее, да изчезне и детето да може да диша спокойно, да не хърка през нощта, да не стои цял ден и цяла нощ с отворена уста. И още много-много други болести. Може да се излекуват диабетиците втори път, втори тип, така че те да имат без никакви лекарства и без никакъв инсулин нормална кръвна захар, докато живеят на този свят. Виждате какви чудеса на пръв поглед, но те не са чудеса.
Всеки един болен човек и неговите близки, когато видят какво става, те приемат това като някакво чудо. То не е чудо. Това е нормално, предвидимо явление, което става. Резултатът е предвидим. Защо? Защото ние не вървим срещу природата, не се борим с природата, а ние вървим заедно с нея към по-добро, към по-добро, към по-добро. Това винаги става. Винаги става. Ако разбира се, човека прави каквото трябва. Ако известно време правим каквото трябва, после зарежем всичко и минем на принципа отново яш пи и си носи новите дрехи и се вслушваме в другите, които ни казват, бе, ти не знаеш ли за Насреддин Ходжа, за магарето, тък му се научило да не еде и умряло. А на някои хора, почти на всички, много ни е хубаво, ако някой ни каже да направим нещо, което и на нас не се иска да направим. Но за да направим обратното, за да вървим по пътя на здравето, се изисква воля, усилие. А по-лесно без воля и без усилия, тоста накарал да ядеш днеска, утре оня, кръга около тебе се стеснява, все повече хора от компанията ядат и пият и се носят новите дрехи. Абе, аз и съм само един. И аз да започна като тях. И така, много ни е удобно отново да се върнем на стария режим на хранене и на живот. И полека-лека, минава дълго време, в което вие се гаврите с организма си, но той все още е добре. И си викаш, значи можело е да ям и да пия, ама ето защо ще се лишавам. Защо няма да си направя удоволствието, кефа? Удоволствие, храната е едно от удоволствията на живота, нали? И то така, колкото си искам, каквото си искам да ям. В най-различни комбинации, в огромни количества, най-различни вредни храни. И накрая полека-лека обаче започва да се връщат симптомите на болестите, старите ни болести. И след няколко години ние сме на това положение, на което сме били преди да започнем тази програма.